Отказах на брат си да вземе професионалната ми камера и сега цялото семейство ме мрази безпричинно. Те винаги са си прища си нещата ми, сякаш съм просто склад за тяхни нужди, без дори веднъж да попитат дали мога да ги споделям. Памтя ясно онзи ден, когато ми върнаха лаптопа с напълно разбит клавиатурен блок, след като са пролили течност върху него, докато гледаха филми. Трябваше да платя стотици долари от джобните си пари, за да го оправят и да запазя работата си. Родителите ми просто махнаха с ръка и казаха да ги оставя на мира, защото сме семейство и трябва да се разбираме. Но тази липса на граници само ги потикна към още по-безотговорно поведение всеки следващ ден. Наскоро отново поискаха да си вземат скъпата ми камера за тяхната работа, сякаш е просто играчка от пазара. Обясних им ясно и спокойно, че не мога да рискувам цялата си издръжка заради една грешна стъпка на някой друг. Предложих дори писмен договор с гаранции, но те отказаха веднага и ме нарисува като егоистичен човек, който не обича семейството си. Сега родителите ми ме критикуват безспирно пред всички, че не споделям с брат си и съм станал алчен. Гледам ги как се смеят в джигъла на стаята, докато аз стоя сам с скръстени ръце и сърцето ми боли от тази несправедливост. Защо трябва да жертвам цялата си кариера и труд заради чужда небрежност? Те не разбират колко години съм спестявал за това оборудване, което е единственият ми източник на доходи в момента. Всяка секунда без него означава загубени клиенти и пропуснати възможности, които никога няма да се върнат. Страхувам се, че ако им я дам днес, утре ще поискат нещо още по-скъпо и отново ще ме обвинят в егоизъм, когато нещата тръгнат зле. Това не е просто камера, това е бъдещето ми, което те искат да разрушат с една проста дума. Оставям ги да говорят колкото си поискат, но границите трябва да са ясни за всички нас в